Тито, труден обаче матч срещу Цингар. Благодаря и да, нормално. Цели са един от топ отборите последните години. Последните 4 години имат 3 титли, имат не знам колко вече финала, 5-6 подред на Адриатическата лига, така че не сме очаквали, това казах и момичетата, въпреки прекрасното първо полувреме, не сме очаквали, че ще победим отбора на Целе лесно, дори и на полувремето. Така че да, труден матч, но поздравявам момичетата за характера и за желанието, което показаха днес. Не само характер и желание, и класа показа Монтана, защото успя да се съхрани в тази четвърта част, в която трябваше да покаже много това, което умее. Да, така е. Може би част от това е, че тази година ние сме по-опитен отбор. Отбора на Целе е подмладен и може би този път от опита и рутината бяха на наша страна, което ни помогна да се съхраним и да запазим преднината си до края. Както и напускането на двете състезателки, най-много точки, които отбелязах, 105 фала 5 минути преди края. Да, така е. Още нещо това казвам, че ние успяхме да се съхраним, до друга страна те не успяха и това в ключовите моменти определено имаше своята роля. Сега предстои един още топ матч срещу шампиона. Той е във времето на 20-ти, но тези две победи ще дадат много на Монтана. Да, определено дава ни добро самочувствие, добро влизане в сезона и със сигурност ще бъде още по-тежък матч за нас следващата седмица. Като за начало трябва да се възстановим, да починем добре и мисля, че имаме достатъчно време да се подготвим за този матч. Надявам се да покажем най-доброто от себе си.